месец сега ни разказва, че военните с въртолети са дигали огромни съндъци. Тук сега не знаем дали изобщо е било така. Но на снимките се вижда силует на много голям каменен саркофаг, който са тук долу го няма. Ще ви покажа снимките долу, просто по книжките. Наистина има на снимките саркофага, сега от ние нямаме камен. Може да е запъсна по някакъв начин на любимците, не знаете. Да, Людмила Живкова, имала си увлечение към такива мистерии. Изобщо не знаем дали изобщо има нещо с този саркофаг, може и празен да е бил. И чак вече през 1999 година започнахме долу село Мухово, един манастир излезна средновековен, но там сондажи, разкопки, 2000-та се начерта карчето такова. Ние бяхме още студент тогава и през 2001 година президента Първанов отпусна най-голямата сума за цяла България за разкопки. Отпусна 60 000 лева. За някой това е половин кола, примерно. От това с тези 60 000 се постигна много, разкри се целия град. И 8 години бяхме редовно субсидирани от държавата и тази година за първи път не спряхме парите отново и затова сложихме входна такса. Това е едно левче, което платиха децата, ще допринесат за разкопките. Тази година събрахме вече 40 000 лева и ще имаме разкопките за един месец. Разкритата площ горе е около 20 000 квадратни метра, 20 декара, книжките пише 12. Но контролира с книжка, не виждам, да? Не. Да кажа, че вече е около 20 000 квадратни метра и според професор Николай Овчаров има работа за още около 25-30 години. Целият този обект трябва да се смъкне надолу. Всичко тая пръст, дори квартали продължават от среща. Просто мястото е обитавано около 7 000 години. Вие знаете, не знам, в София се отколи на ескурзия паметника на Васил Левски преди 100 години е бил в Погранице, сега в центъра. Вижте за 100 години как се развива един град, то говорим за 7 000. Дали не е имало милионно население, но като цяло пак са местили кварталите и са се развивали. Още една теория за името да ви кажа, ако ще изтеглим малко нагоре. Значи, Александър Фолк в самото начало смяташе, че идва от бога на камъка Пер. От гръцки Петър, Пер се значи камък, Петра. Но след като се намериха вече тия писмени извини в един фолк, се доказа, че е хиперпиракион, е правилното. Не знам по история дали сте учили за Алексий Комни или дали сте стигнали до там. В Византия той като по-късно писал в обращение 20-11 век на Византия, се пуска 21 карабова златна монета, наречена Перпера, това е една парична реформа. И известно време се предполагаше, че града е кръстен на монетата, но след като пък преди няколко години се заговори сериозно, вече се провериха на учените, на 3 км от 7 страни излезнаха рудници, минни галерии за добив на злато още времето на трафика. И се счита, че по-скоро златото за тая перфера е извлечено от тия рудници и монетата е кръстена на града, а не обратно. Там се предполагаше. И миналото година попаднах на един турист такава група, който ми разказа, че доцент от минно-биологичния институт в София каза, че са участвали още 80-те години, са намерили златни песъчинки в реката и оттам са тръгнали по жилата, за да видят къде идва и са стигнали до тия рудници. И за нашите учени на 100% това са рудници, за мини за добив на злато още от времето на града. Но може би това ще е истинската причина, този град да е така добре отбраняван, често атакуван, превземан и винаги е възстановяван. Значи... Бе, успя. А така. Yeah.
Къде е водохранилището? А, по-нататък. Ножка. И това много ще го харесам много. Много избъгам тебе. Това са градина това. Да, ето тук се мина. Това ти е канализацията тук. Къде е това басейн? Ето го мило водохранилището тук е. Ма той има вода. Ми водохранилище, как? Има. Това ли беше? Това беше. Да слизаш, слизаш? Да. Айде. Слизаме. Харесва ли ти? Стокно високо сега, а? След като го изкачи. Не вярва. Еми? Магнит, че ще ми вземеш? Ще взема. По-хубаво сладолет. Май мах си ти ема. Отчакай малко, че тук е кутията. Трябва да я намерим. Някъде тук. Е, о, нека мах, да. Снимам, дзъц. Снимам вече, пусне. Това е типично за тебе. Чакай се справя. Ма защо ми е черен екрана? Давай, давай. Аз ще си взема нещо от тая кутия. Виж днеска колко работи съм ти дала. Това е, нали? Има ли хубави работи вътре? И това е откриването на Перперикон Кеш. Важно е, че моят спруг се справи много лесно и бързо. И Славейка приплува Перперикон. Приплува, приплува ли? Да. Има герданче ли? Да. Вах, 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 какви са грозни. Точно в лиловите цвети. Това е синьо. 2010. Не мога да те зумна. А? Гел монета ще остане тук. По-бързо, че се чуват хора. Нещо дребно. Имаме съткарница неделя. Късмет? Какво са късмет, че не е така. Тази, която трябва да ви кажа по-красиви места. По-красиви места. Айде, готово, сложихме нещо. Моя мъж не вярваше, че до там ще докарам. Еми сега защо? Няма работа, ти трябва да се тренираш малко повече. На всичките работи, защото беше ти много трудно изкачването, не мога да си го преземеш да кажеш, че не така, нали? Всички почиваха. Ами знаеш ли, че нещо не се вижда от хръсталаците? Ти не се виждаш. А виждам тъде, ама... Браво!